السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Днес ще разказвам за този последовател, неговото име Хазрат Мусаб бин Умер. Хазрат Мусаб бин Умер, неговото отношение, племе Курайш, Бану Дар беше. Мусаб бин Умер, краткото му име Абу Абдулла беше. Освен това, Абу Мухаммад, кратко име също разказват. Хазрат Мусаб, баща му Умер бин Хашим и майка му Ханас или Ханас бинт Малик беше. Тя беше богата жена от Мека. Хазрат Мусаб бин Умер, неговите родители, много обичаха на него. Хазрат Мусаб бин Умер, майка му, гледала на него с много удобства, най-добри носия и най-добра храна тя даваше. И Мусаб използваше най-хубавия парфюм и хазраби обувки, които богатите хора беше за богатите хора. Хазрат Мусаб тези обувки носеше и му се едно място до океана, хубаво място, хубава храна, хубава носия и парфюм и обувките идваха за него от извън Мека. И Хамна бинте Хаджаж беше жена на Мусаб, жена на Хазрат Набия Карим саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Зайнаб бинте Джахаш, тя беше сестра на Зайнаб бинте Джахаш, Хамна бинте Джахаш. Ебна дъщеря Зайнаб беше. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Мусаб бин Умер помнеше него и казваше, и от Мусаб красив и с удобства и с луксоз, зозите не гледах другия човек. А Мусаб бин Умер беше от великите последователи и в началото той прие исляма в началото. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато проповядваше в Дар Аркам, тогава той прие исляма. Но своята майка и заради вредността на народа си, той скри вярата си. Хазрат Масих скрито идваше при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Един път Усман бин Талха
когато той се молеше, гледа на него и той съобщава на негото майка и родители затвориха на него, той беше затворен, докато той приселил до Хабша. Когато той беше свободен, той приселил към Хабша. След малко няколко хора се върнаха в Мека от Хабша, а Мусаб също беше един от тях. Майка му, когато гледа, че той е сам убеден, тя изостана да стане враг на него и изостави на него. Хазрат Мусаб бин Умайр два пъти приселил, първи път към Хабша и следващия път към Медина. Саад бин Аби Вакас каза, че Хазрат Мусаб бин Умайр гледах, когато той имаше удобства и луксус, и след това, когато той стана мусулманин, заради исляма той толкова имаше болки, че неговото тяло така имаше, неговата кожа излезе се от му, така както на земя. Един ден Мусаб бин Умайр разилата анху при пророка саллаллаху алейхи ва саллям дойде, когато неговите последователи, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше седнал до своите последователи, тогава Мусаб, той имаше дрехи, там такива дрехи, които не бяха хубави, и той имаше лоши дрехи. Са последователите гледана на Мусаб и те наведаха своята глава, защото те не можаха да помагат на него. Мусаб бе каза поздрав и пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал отговор на неговия поздрав в ислам и се моли за него и след това каза алхамдулилlah, слава на Бога, че светските хора да имат свят материалните неща. Аз гледах на Мусаб тогава, когато в Мека нямаше друг човек, който имаше удобства. Той беше много обичан от своите родители, но обичан на Бог и неговия пратеник. Той така стана днес, че той всичко изостана за радостта на Бога и неговия пророк. Саад бин Абу Вакас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа на Мусаб бин Умайр и помнейки неговите удобства, той започна да плаче, както той живееше преди. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа, че как той дава ятва сега. Али каза, че ние с пророка саллаллаху алейхи ва саллям седнахме в джамията, че Мусаб бин Умайр дойде. Той имаше един чаршаф, който беше не хубав. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа на него, тогава помнейки неговия луксус и удобства, той плаче, започна да плаче. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че какво ще стане с теб тогава, когато един от вас и с една дрехи сутрин ще има и в другото време той ще има друга носия в вечерта, че толкова пари ще имате, че сутрин и вечер ще имате различните носия. И когато ще оставят един тенджер пред него и другата ще вземат и храна ще бъде различна и различните неща ще идват пари вас, както днес ние имаме. И вие ще имате перде в своите къщи, както на Каба, че перде ще има много хубави. Днес ние гледаме и когато мусулманите имаха богатства, последователите казаха, че нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, дали не станем по-добри от днес, дали ще имаме време за да се молим и няма да се трудим. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, не, днес вие сте по-добри от тези дни. Вашите поражения, вашите молитви и са по-добри от тези, които следващите хора, които ще идват и ще имат удобства. В книгата Сират Хатамун Набиин за Башир Ахмад Сахиб
за преселване към Хабша пише, преди разказах тази тема, разказвайки на другите последователи, накратко тук ще разказвам, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато каза в месец Раджаб 5 нави, 11 мъже и 4 жени преселваха към Хабша. В тях Мусаб бин Умер разилата анху беше. Той пише, то е чудо, че в тези първите преселените хора, повече хора те бяха, които имаха отношения с силните племена на Курайш. И богати, бедни бяха само няколко. Първо това означава, че повече проблеми имаха онези, които са богати. Друго, че бедните хора толкова слаби бяха, че те нямаха възможността да преследват. Курайш и Макка, когато знаеха те за тяхното преследване, те много се ядосваха, че те излязнаха от техните ръце и те отидоха за тях. Но когато те пристигнаха до океана и кораба беше пътувал, те се върнаха обратно. Мусулманите имаха мир в Хабша и те имаха мир и спазиха от жестоките на Курайша. По времето на Бейт Акба, първия Бейт Акба, от Медина 12 хора правиха бейт по ръцете на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Когато те искаха да се върнат към Медина, това пророк саллаллаху алейхи ва саллям Мусаб бин Умер изпрати на него с тях, че той да ги учи и да ги учи исляма. Той в Медина като кари или учител беше известен. Мукри, това означава учител, той беше известен. В друга традиция, Аус и Хаджрат ансарите се молиха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че изпратите някой човек да ни учи Корана. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям Мусаб бин Умер го изпрати на него в Медина. Мусаб Асад бин Зурара, той живееше при него. В молитвите той водеше молитва. Мусаб до дълго време живееше в Асад бин Зурара, но след това той отиде при Хазрат Саад бин Муаз в неговата къща. Хазрат Барар бин Азиб каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям тези последователи, които преследваха, най-първият, който дойде в Медина, Хазрат Мусаб бин Умер и Ибн Мактум беше. Идвайки в Медина, двама последователи ни учиха Корана. И след това Амар разилата анху, Билал разилата анху и Саад разилата анху дойдоха. И Умар бин Хаттаб разилата анху с 20 последователи дойде. И след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде. Той каза, че аз не гледах, хората на Медина бяха толкова радостни, когато те се радваха, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде. Деца, момчета и момичета казаха, че вие сте пророка Бога, дойдохте при нас. В книгата Сират Хатамун Набиин, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб, Хазрат Мусаб бин Умер повече каза, че в Дария към тези хора, които вярваха, те са от първите, най-известните. Първо Мусаб бин Умер разилата анху, който Бану Абдудар беше и той беше много красив и богат. И в семейството той беше много богат и този млад момче, който
в Ясраб. Той стана първия мубалиг и чрез него разпространява яма в Медина. И след това в една книга пише, че Мусаб бин Умейр беше първият човек, който преди хиджра се води петична молитва. А Мусаб разилата анху бете акбасания преди това при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и иска позволение да води петична молитва в Медина. Мусаб бин Умейр, Саад бин Хасма в неговата къща води първа петична молитва и 12 хора в Медина участваха. Те колиха едно агне. Мусаб бин Умейр беше първият човек, който води петична молитва. Но в друга традиция, в който Абу Умама Асад бин Зурара беше, който води първа петична молитва в Медина. Мусаб е първия мисионер. Мусулман замеки Асад бин Зурара отиде в различните мохале на ансарите, квартали на ансарите. С неговия проповед много хора станаха мусулмани. Хазрат Саад бин Муаз, Абад бин Бишр, Хазрат Мухаммад бин Маслама, Хазрат Усайд, Узеш станаха мусулмани чрез него. Мусаб на неговия проповед и усилия, разказвайки за Мирза Башир Ахмад Сахиб, така пише, че идвайки от Мека, тези 12 нови мусулмани се молиха, изпратете някой учител, който да ни учи за исляма, и нашите братия, които не са мусулмани, да ги проповядва. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Мусаб бин Умейр, който от племе беше Абдулла, беше един преданост, имаш предаността, кари или мукри, и се казваха на мисионерите, защото те рецитираха Корана. Това беше за проповед на исляма най-хубавият начин. Затова Мусаб в Ясраб стана известен по името на Мукри, учител. Мусаб разилата анху, идвайки в Медина, той живее при Асад бин Мурара, който беше първият мусулманин в Медина. Той беше много известен и велик Божия човек и неговата къща стана място проповед. И в Медина мусулманите нямаха колективен живот и имаше мир. Зато Хазрат бин Зурара, когато каза пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Мусаб бин Умейр, позволява да води петична молитва, и така мусулманите започна колективния живот с благословението на Бога. След малко време в Медина във всяка къща хората приеха на исляма. И Аус и Хазрач много бързо станаха мусулмани. И в едно племе в един ден стана мусулманин. Бану Абдул Ашар племе. И той с едно време стана мусулманин. Това племе от ансарите известно. Той беше част от племе Аус. И глава Саад бин Маз беше глава. Той не беше глава на само племе Бану Ашар. Той беше също глава на племе Аус. Когато стана известен в Медина исляма, Саад бин Маз не харесва така. Той иска да спира. Преди исляма Саад бин Маз беше враг. Но Асад бин Зурара, той имаше роднина. Те бяха от Лейла.
братия и Хазрат стана мусулманин. Затова Саад бин Муаз той не спираше на него, а няма кафка. Затова своя един другия роднина Усайд бин Ал-Хузайр на него каза, че заради Асад бин Сурара аз се притеснявам, че той стана мусулманин и той помага за проповед, но ти спирай на Мусаб. Освен Асад бин Зубара да го спираш, спирай на Мусаб, че в нашите хора да не докарвай нова религия. И казвай на Асад, този начин не е добър. Усайд беше глава на племе Абу Ашар, че негова баща в битката Буас, той беше глава на Ос и след Саад бин Муаз, Усайд бин Ал-Хузайр, той беше много силен човек от своя племе. Когато Саад каза, той отиде при Мусаб бин Умайр бин Зурара и се ядосвайки каза на Мусаб, че защо докарваш новата религия на нашите хора, спирай, иначе стане много лошо. Преди това, че Мусаб да отговори, Асад на нисък глас каза на Мусаб, че той е глава на своето племе, говори с него с много добър начин. Тогава Мусаб с уважение и с обич каза на Усайд, че да не се ядосвайте, че само седнете за малко време и слушайте от спокойствие моите думи и след това дайте решение. Усайд седна там, беше добър човек и Мусаб рецитира Корана и с много добър обич и го учи проповядва ислямското учение. Усайд на място стана мусулманин. И след това каза, и след мене има един човек, ако той вярва, тогава цяло племе ще стане мусулманин. Спира и аз го ще изпратя тук. Усайд отиде се върна и с някой начин на Саад бин Муаз и пари го изпрати към Мусаб бин Умайр и Саад бин Муаз дойде. Той беше много ядосен и се ядосва и каза на Асад бин Зурара, че ти вземаш такива решения, ако аз мълча, но да не правиш това нещо. Тогава Мусаб с много обич и каза на него, както преди, той преди прави и каза, че сядайки за малко време, слушайте на моите думи и ако има няколко обвинения, вие може да отречете. Саад каза, че така стане добре. И той седна със своето и Мусаб рецитира от Корана и след това с много добър начин той тълкува ширия на исляма. След малко този идол стана мусулманин. Саад бин Муаз, слушайки тези неща, той стана мирен. След това мусулман, правейки той се капайки стана мусулманин и след това те отидоха към своето племе и Саад с на арабски език пита, че о Бани Абдешар, вие какво знаете за мен? Всичките на един глас каза, че вие сте наша глава и синът на глава сте и ние вярваме в вас. Саад каза след това, че аз нямам отношение с вас, докато вие няма да вярвате в Бога и в Неговия пророк. И след това Саад ги учи учението на исляма
И вечерта не дойде, че цялото племе стана мусулманин. И Саад разилата анху и Усайд със своите ръце, извадейки долите, ги чупиха. Саад бин Муаз разилата анху и Усайд бин Лузайр, които станаха в този ден мусулмани. Те са от великите последователи от ансарите. Мирза Башир се пише, че без съмнение те бяха много велики. Няма съмнение в това. Те бяха много велики. Особено Саад бин Муаз, ансарите в Медина. Той имаше тази позиция, който в Мека, който имаха за позиция за Абу Бакър. Този рад има много добър и за исляма и на основателите на исляма даваше своя живот. Той беше глава на своето племе и беше много умен и разумен. В исляма той има тази позиция, който имаха само няколко великите последователи. Мирза Башир пише, че без съмнение, че той почина, когато той беше млад. Пророк саллаллаху каза на смъртта на Саад, че Бог милостивия неговата арш се търпери. И така исляма разпространяваше в Медина. Евреите и казаха в своя сърца, че не знаем, че какво ще стане. Мусаб разилата анху с неговия проповед много хора станаха мусулмани. Той в 13 нави на времето на Хаджрак, вземайки 70 хора от Медина, отиде към Мека, разказвайки това в книга Сират Катам Набиджин. Мирза Башир вземайки няколко традиции каза, че следващата година в 13 нави в месец Зилхаджа на времето на Хаджрак, Аус и Хазрач, много стотини хора отидоха в Мека. 70 хора такива бяха, или те станаха мусулманин, или искаха да станат мусулманин. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям, те дойдоха да се срещнат с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Мусаб бин Умейр беше с тях. Майка на Мусаб беше жива. Тя беше мусулмана, не обичаше на него много. Когато тя имаше новина, че той е дошъл, тя каза на него, преди ела при мен и след това отивай на друго място. Мусаб отговори, че аз до сега не срещнах с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Се срещайки с него на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, след това ще идвам при вас теб. Тогава той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и се срещайки с него и разказвайки своя позиция, след това той отиде при майка си. Слушайки това и гледайки, че той не дойде преди, тя беше много ядосена. И гледайки на него, тя много плаче и много говори. Мусаб каза, майка, аз искам да казвам едно много добро за теб, което много позволено за теб и ще решава всичките проблеми. Тя каза, какво е това? Мусаб с нисък гласа, само това, че изоставайки идолите, стане и мусулманка. И вярвай в пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тя беше много силна да вярва идолите. Тя каза, че аз кълня се в звезде, няма да вярвам в твоята религия. И той каза на своите роднини, че вземайки на Мусаб затворите, но Мусаб избягал там. Разказвайки за Мусаб бин Умейр, вече ще разказвам. Днес има джаназе невидими, които ще ги водя. Искам да разказвам. Тук спирам за Мусаб. В следващия проповед повече ще разказвам тези джаназе. Господин Малик Мунаввар Ахмад Джавед, Ибн Малик Джавед, Музаффар Ахмад Саиб, 22 февруари
той почина 84 годишен беше. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той имаше проблем за черния дроб. 10 дни в Тахират лекуваха. След това той почина. Той беше муси. Изостави жена, 4 момчета, синове и 2 дъщери. Малик Мунаввар Муджавид Сахиб, неговия дядо, Хазрат доктор Зафар Чаудхари Сахиб беше. И дядо от майка му баща на майка му, Хазрат Шейх Абдул Карим, учението му, Базитпур, Гурдаспур град беше. И дядо Dharamkot Randava от този град беше. Двама дядо и двете дяди правиха бейт на Ущани Масия и станаха последователи. 68 година той се прави сватба с Салма Джавед. Суфи Ахмад Мархум беше баща на Салма Сага. Хазрат Суфи. Тя беше внучка на доктор Зафар Ахмад Сахиб. Тя внучка на доктор Зафар Ахмад Суфи Гулам Хусейн Марешес. Беше от 313 последователи на обещания Масия. И така дядо и дядо си и жена му дядо и нале. 4 бяха последователи. За разказвайки как той дал своя живот на Бога, Малик Сахиб каза на друго време, че така дадох своя живот, прави вакф. Когато 82 година в събранието на Ансарулlah служи кръста на четвъртия халиф, тогава Хазур в своя реч каза, че трябва да жертваме своя живот заради Бога и най-последното решение, че вие не искате, че вашата последния дишане да стане в времето на вакф. Той мислих, че дали аз ще дам живот за религията. Така той реши да дава своя живот за Бога. 10 август 83 година той на четвъртия халиф се моли, че да приемат неговия вакф. Тогава Хазур Рамулла 18 августи 1983 година и прие неговия вакф и давайки решение каза, че елате той правеше бизнес. Четвъртия халиф 28 август 1983 година че дал на него работа. Валте санат от тиджарат. Първи октомври 1983 година той започва своята работа в вакалата санат от тиджарат. 16 години пред това секретарият Панджаб той работи. 10 години той прави бизнес. Новембър 1983 той стана менеджер магазин Review of Religion и 84 година Назам Зиафат 20 април до 2016 година Наиб Назам Зиафат той работеше. 1990 година кмети Кафалат Яксат Зама
когато помагане на сираците, комисия стана, той стана първия секретар. 20 години той служи този пост. Худам Ахмадия, Пакистан, 1968 година до 77 година. Маджлис Худам Ахмадия, като каид зила и илака Лахор беше. И 10 години той служи. Ансарулла 84 година до 2014 година. 31 години Ансарулла, Пакистан, каид Рикидит, каид Тарбият и каид Иршад. И последни 5 години Садър Маджлис, наиб Садър Маджлис Ансарулла. Той работеше, той служи. Когато той работеше за държавата, разказвайки една случка, Малик Сахиб каза, че когато работех, един инчарж беше, който беше много враг на Ахмадите и няколко ходи докарваше да говорят с мен. Алама професор Халид Махмуд дойде, който беше много велик ходжа. Говорих с него. Когато той нямаше отвори, той започна да пасува на мен. Това е начин на ходжите. Така, че моят офицер, който че да не Кавказ стане тук, тогава Алама каза на моят Абдурахман, каза на него, думите на ходжа са такива, който съсето има, че хората на джамата имат отношение с Бога. Молана каза, тези хора, Бог и пророк и Корана, толкова високи бяха, че Бог да унищожава на тях. Че Бог, неговия пророк и на Корана, Ахмади толкова са жестоки, че щеше Бог да унищожава на тях. Те за това са спасени, защото че в молитвите те много плачат. Това аз отговорих, че о ходжа, че пишете тези думи. Така, на панджабски език каза, че агар днес се пишат, сутрин вие публикувате във вестника. То означава, че каза, че Ахмадите плачат в своите молитви. Помага на тях. И Бог слуша молитвите на Ахмадите. Но въпреки, че те не вярват в нас, но слушат, но казват, че Бог слуша на молитви. Нека Бог да отваря техните очи, че Бог да пази народа от тяхната лъжа измама. Маван Азар Зафат Усама Азар Сахиб каза, че Малик Мунрем Джавед беше много хубав администратор. В вечера той работеше, говореше с работниците и за чай и за яйцата приготвяше и с работниците той отнася се с много добър начин. Знаеше ситуацията на своите работници и помагаше скрито на тях. Неговия зет Надим, господин Надим каза и Манук, че Малик Сахиб един път каза на него, първи път, че аз винаги казваше на да се моля молата и казваше да имам силна връзка с халифа. Един път каза на мен след ретайрмент. Един ден реших, че сега съм ретайр, за това да правя половин чанда. Сега по-малко имам пари, затова гледах своите решения и заспах. През вечерта в съня гледах, че Бог дойде при мен и Бог каза, че аз съм Бог на светове.
Слушах, че ти си правил половин чанде. Ела с мен. И Бог каза, гледа на мен планините и океани и реки и каза, че аз съм повелителен на всичките неща. Защо притесняваш? Когато слушах тези неща, тогава се събудих. И тези, които реших, че чанде ще дам половина, това изоставих това решение. И постоянно дадох тези чанди. Данъка закат, неговата жена каза, че преди вакфе зиндagi, когато той правеше бизнес, много пари вземайки през нощта, той излезе, когато беше студ, че ако тук ще гледам някой беден, той даваше пари на тях. Един човек стоеше, който беше много притеснен, той каза, че неговата майка е много болна. Той няма пари. Той дал се пари на него и се върна обратно в дома. Муаммад Наср Зафат Асам Маджид Мурабби каза, понякога хората много дойдоха, че гостите имаха проблеми къде да живеят. И ако гости, идвайки в офиса, говориха много строго начин с него, но той с много добър начин слушаше. И понякога аз гледах, че той искаше прошка. Той искаше прошка от тези гости. Няколко бяха малки като неговите деца. Един път, когато гостите се върнаха, аз казах, Малик Саб, аз имам много болка, че вие искате прошка от това дете. Че ти защо имаш болка? Аз исках прошка и спомни. Те са гостите на обещания Масия Алисалам. Той с без обувки тичаше към гостите. Така гостите се върнаха. След това се каза, един път аз седнах в неговия офис. Той каза една случка. Един човек дойде в моя офис, беше много ядосен. И на пенджабски език каза на Малик Саб, ти си Малик Мунаввар Джавед? Малик Саб, че да, аз съм Малик Мунаввар Джавед. Този гост каза на пенджабски език, че този харана е на твоя баща. Той каза, не, то тази харана е на обещания Мусия Алисалам. Това е моя и не вашия баща. След това случайки този отговор, той стана спокоен, с мълчан, разказа своето неща и се върна. Понякога гостите отнасят не с добър начин, че така правиха Дар Зафат, но когато и гостите нямат търпение, ние трябва да уважаваме на тях нашия отдел, но гостите също трябва, че да показват добър морал и когато има понякога такава положение и да помагат на системата. Малик Сахиб, както да своя живот, когато бях Назар Зафат, той беше наиб на мен. Аз гледах, с болка той пазеше парите на джамата. И винаги казваше истина. Въпреки, че той беше наиб, но за джамата, позволение за джамата, ако при него беше по-добър. И аз казах друго нещо, без съмнение, че против моето решение казваше, ако така ще стане по-добре. Това е атрибут, който трябва да има във всеки мисионер, че с уважение да представи своето мнение. Той имаше много силна връзка с халифа, че гледах тези неща в неговите писма и когато имаш срещна с мен, 2 пъти гледах тези неща. Нека Бог да прощава на него, да уличава неговото място в рая, неговите деца и жена да имат търпение, продължават неговите добрини. Второ джаназе, господин,
професор Мунаввар Шамим Халид Ибн Шейх Махбуб Алам Сахиб 16 февруари 2020 почина в Рева 85 годишен беше инна лилляхи инна илайхи раджиун. Както ви казах, баща му Шейх Махбуб Алам Халид Сахиб, който беше преди беше професор в TI коледж. След това третия халиф го прави Назир Бетул Мал Ахмад. Дълго време беше Назир. След това Садър Анжуман Ахмадия. Четвъртия халиф го прави. Този Шамим Халид Сахиб беше най-големия син на него. Той остави жена и първия халиф, който тя почина, един син Халид Анвар. Има син, който живее в Канада. 1964 година третия халиф, когато беше принц и беше Садър Анжуман Ахмадия, тогава той прави ника в Масджид Мубарак. Мирза Насър Ахмад Сахиб третия халиф. Това решение каза, че професор Мунаввар Шамим Ахмад, който е близък приятел, синът на професор Махбуб Алам, той е като моя син. Обичам на него като син. Той третия халиф имаше много силна връзка с неговия баща. Маджлис Ансарулlah Марказия, Пакистан. 28 години той служи. Докато коледж беше при джамата, той беше професор. След това, когато Алисана националайз, той в Рава учеше, Рава коледж. Мунаввар Шамим Халид, вторията жена Шайда Саиба каза, че той беше синът на Махбуб Халид и дядо Маули Фазанд Али Сахиб Хан Сахиб. Маули Фазанд Али Хан Сахиб то беше имам масджид Лондон също. И Назир Бетул Мал също беше. Тя каза, Мунаввар Шамим Халид имаше много атрибути. Най-първият атрибут, че с халифато имаше много силна обич и подчиняваше и слушаше внимателно проповеди и разказваше важните неща, спазваше молитвите. Когато стана болен и отиваше в джамията, много плачеше, че не мога да отива до джамията. Той беше болен, но беше много търпелив. Никога не оплакваше. Винаги, алхамдулилlah, казваше, служеше на религията. Той много трудеше, мълчаливо служеше на джамата и много добър начин отнасяше с хората. В коледж, когато той учеше, аз също бях неговия студент. Когато Амир Муками Назир станах, с много уважение той отнасяше към мен. Никога той каза, че ти си моя студент. Низам-е халафат и низам-е джамаат имаше силна връзка и подчиняваше. И с Косан халифа той имаше много силна връзка с мен. Нека Бог да прощава на него и даде на него място до краката на
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر